Аз лично като капелан на затвора, моите начини за постигане на тези цели са първо духовните, като духовник, чрез проповеди, чрез морални напътствия, чрез богослуженията, чрез изповеди, които правят от една страна, от друга страна използване най-различни възможности на социалното служение на църквата, което правим в затвора. Било курсове по фотография, било различни професионални курсове. Това са 2 или 3 дни в седмично, в които идвам, общувам с тях, които желая да се срещнат, или аз хода по етажите, за да се видя с тях лично. И моя помощник се казва Румен Велев. Той ме избра за тази работа и аз реших да се фана, да започна да помагам. 2 години работя така при него. Някои се подиграват. Избрах го заради характера, заради способностите му. Той може да рисува, добър фотограф е, разбира нещата, справя се, дисциплиниране. Много качества има, които аз лично харесвам в него. Както съм влязъл тук. Наука не съм разбирал нито от фотография, нито от компютри, нито от нищо. Нито от художествена дейност. Икона, ти да рисуваш икона, трябва да си много спокоен, да не обръщаш на никакво внимание. Почнах да фотогривам, когато имаш един курс за фотография, взимах го курса и ме избраха тук в Бойчуновце за фотографии. Това много се промених. Наука, когато бях наука, бях шарлатан. И тук, благодарение за на отец Йосиф, съм се оправил и съм се научил на някои неща. Все пак той е непрекъснат около мен, така че дори и да не иска, по един или друг начин се учи. Както и много момчета не съзнават, че тук в затвора се променят по един или друг начин, но ние като странични наблюдатели и служителите, и аз като капелан виждаме, че в тях има промяна. И слава Богу, в по-голяма част от случаите тя е положителна. Не се усещам, че съм в затвора. Повечето от момчетата, връщайки се отново в средата, от която са дошли, за съжаление губят това, което ние сме успели по един или друг начин да им дадем. Това е един основен проблем, който може би трябва да се реши кардинално, за да могат тези момчета, които имат желание, много от тях имат наистина желание да се откъснат от средата си, от тази криминогенна обстановка около тях, която ги кара да се връщат отново към същите навици. И може би това трябва да бъде решено чрез различни места, може би защитени жилища или места, в които на тях да им се помогне. Като изляда навън, да се фана някоя работа, която мога да си върша, което съм научил тук, и това е. Например, фотограф, компютърна дейност, художник. По мои наблюдения, за съжаление, обществото не им вярва. Те вече имат клеймото на затворници, макар и още доста малки на възраст. Но мисля, че на тях би трябвало да им вярва, защото те са още млади, имат пред себе си перспектива, имат развитие и могат да се променят.